Българско родопско говедо, шампион на породата, едно перфектно животно, и юнитата Валя, юнитата Люба. Извинявам се, юнитата Люба от опитната станция в град Смолян. Наградата връчва Краси Николов, директор на регионална дирекция град Плевен. Наградата получава директора на опитната станция по земеделие град Смолян, госпожа Оджакова. От тази порода има още две номинирани юници. Първата юница е юницата Валя. Собственост на Аграрния университет в Пловдив. Наградата връчва главният директор на главна дирекция селекция и репродукция господин Валентин Георгиев. Следващата юница, която ще бъде наградена, следващата юница, която ще бъде наградена, е юницата Златина, представена от ферма Роден, собственост на Майя и Марин Маринови от град Батак. Наградата ще връчи госпожа Янка Стефанова, директор на регионалната дирекция в Плевен.